Здравейте на всички! Днешната ми обиколка е в България. В момента съм на Капитан Андреев. Преминахме границата и се насочваме към Пловдив. Пристигнахме в Пловдив. Намирам се в града, известен още като Плевен. Това е прекрасно място. Ще останем тук за кратко и ще продължим към София. Намираме се в столицата на България, София. Не може да дойдете тук и да не видите катедралата Александър Невски. Намираме се на ЖП гарата в София. От тук ще пътуваме с влак до Благоевград. И в момента ние сме в Благоевград. Нека ви покажа наоколо. С такси се насочваме към Рилския манастир. Погледнете пейзажа наоколо. Пътят към Рилския манастир. В момента сме в Рилския манастир. Откривам тая невероятна сграда с гледка към Рила планина. Погледнете красотата на тези мозайки. С тази умора можем да се потопим в термалните води на Баба Ванга. Напълно безплатно. Разбира се, с тази гледка. Нека завършим на този селски панаир. Краят на нашето пътуване в България